Уморени сте от диети, които ви оставят гладни и разочаровани? Време е да променим това. Истината за устойчивото отслабване не е в лишенията, а в разбирането как работи тялото ви, правилното хранене и адаптивните навици. Знаете ли как въглехидратите влияят на натрупването на мазнини и защо прекомерната консумация на тестени изделия може да ви спре по пътя към целите ви? А защо здравословните мазнини са всъщност ваш съюзник в контрола на апетита? Преработените захари – враг или не? Времето на храненията и порциите също играят важна роля. Разберете защо е полезно да се храните по-рано през деня. А какво ще кажете за високоинтензивните интервални тренировки, които ускоряват изгарянето на мазнини, дори след като сте приключили с упражненията? Растителните протеини и хидратацията, особено с ионизирана вода, са ключови за детоксикацията и енергийната ви стабилност. Малките промени могат да направят голяма разлика. Постоянството е по-важно от перфекционизма. Харесайте видеото, ако го намирате за полезно, и споделете в коментарите коя от тези стратегии вече използвате. Абонирайте се за още ценни съвети за здравословен начин на живот. Заедно можем да постигнем устойчиви резултати.